Музикални, театрални, кулинарни и танцови изпълнения, а също и работилници и мода изкуство бяха малка част от програмата на Асиатския фестивал. А гостите на екзотичното събитие имаха уникалната възможност да се докоснат до културата на изтока. Като председател на Съвета на Европейския съюз искам да ви уверя, че България отдава голямо значение за укрепване на диалога между Европа и Азия по линия на Азиатско-Европейския форум и за укрепване на сътрудничеството с Асоциацията на държавите от Югоизточна Азия. Политиката и икономиката обикновено се поставят на преден план, но в ден като днешни искам да подчертая огромното значение на културното сътрудничество и особено на преките контакти между хората. Каузата на фестивала са приемните деца и семейства, с които работи Фундация за нашите деца. Целта на тази годишното издание е да се даде възможност за насърчаване развитието на 17 приемни деца. Само през изминалата година фундацията спаси 41 деца от живот в самота и изолация в институция.